Всеки път, като Иванчо си излизал от вкъщи и виждал съседката, тя била много красива, ма била омъжена. И всеки път, като я видел и викал, леле, колко си готина, направо като те видя и откачам. Що винаги само ми говориш, а не предприемаш нищо? Вика, донеси ми утре 1000 лева и работата ти е готова. Той ще се подкефил. На другия ден звъни на обяд такъв, та отваря вратата, той й дал 1000 лева. Тя естествено, каквото му обещала, свършили работа. Нашия доволен, тръгнал си, прибрал се. Прибира се мъжа и вечерта. Викам, Маро, какво става? Иванчо да идва днеска. И та са се сдухала, помислила, че някой е натопил. И с такъв глас тъничък. Идва, да. Вика, едни пари да оставил. Да, едни 1000 лева. Много точно това момче, вика. Дойде, вика, вчера и ми вика, дай 1000 лева, утре сутринта ще ги върна.